Здравейте, днеска няма да готвя, понеже си имам сготвено от вчера. Очаквам да се изяде. Утре може пак да направя нещо. В момента плита. Втория терлик, трилистенца. Видях, че нещо става различно от другите. Но пак са листенца, ето ги. Разликата е, че тук в средата има дупчици на лицева бримка и две наметки, които като се изплетат стават на дупчици. Ако изплета и още едни такива, но трябва да си купя прежда. Ще видя откъде се получила тази разлика. Днеска след пазарувах. Купих на котката храна. Сложих и, но не бях си взела телефона. След като изпържих филийки, аз слезах, понеже не забелязах, че си имам хляб. Тръгвам надолу с телефона, обаче не работи асансьора, понеже повечето хора не са си платили да му правят. А ние, аз и Венци платихме. Сега сина ми Венци отиде да плати половината сума на мъжа ми. Как се отпусна до сега или големия син Наско, или Венци му плаща, плащаше, минаваше между капките, тъл път даде половината сума и сина ми отиде да плати в пощата, понеже в EasyPay приемат само цяла сума. Имам спешна работа. Не се притеснявай за храната. Сега гледам BTV Action и някъде съм забутала пак дистанционното, затова работи и телевизора. Трябва да го намеря, защото в 6 часа гледам Стани богат. После последния печели и накрая черешката на тортата. И после каквото дойде. Да, почнах и терлика маратонката на внуците. Ето. Значи, ето е маратонката. Отдолу сина ми маха подметката и ето тук съм почнала вече да плета с видлон. На него му изплетах един чифт. Сега това е на единия внук, като изплета тях. Ще ми даде и на другия да изплета. Плетенето лесно, обаче дупченето на самата маратонка, за да се прикрепи плетивото, е много сложно и трудоемко. Ако ви харесва видеото, сложете лайк, коментирайте и се абонирайте за YouTube канала ми. Да ви кажа, гледам една муха. Вече е толкова топло, че са излезли от скривалищата си. До нови срещи!